предупреден, че е опасно. Но аз изобщо не вярвах до сега. Какво да правя, не зная. За всичко тук тревожа се, много е зле. Това не е за теб. Кони! Зная, че животът е безценен на планетата. Това си ти, трябва да те предпазя. Да не би да те ранят и да си зле. Това не е за те. Сега какво ще ти кажа? Ще трябва просто да скрия проблемите си, за да бъдеш спокойна. Не е нужно да знаеш за случките ми. По-добре да си далеч от тях. Искам да ги скрия от теб. Не са за теб. И аз не съм. Откажи.